Неделя на сватбата. Сутринта бащата на момата и събира в една торба невестинските дрипи. Отива при нея, изтърсва на дрехите на куп и казва: Тогава две жени от нейните роднини я обличат и приготвят за невеста, а тя плаче и се прощава с тях. От дома на момата тръгват дечица, които носят домакински посуда към дома на момъка за бъдещите нужди на невестата. В същото време, в дома на момъка, калесаните от вечерта годешници се събират. Извършва се ритуално бръснене на младоженеца. В миналото много често това е било първото бръснене на момчето и обредът символизира превръщането му в мъж. Свекървата приготвя в голяма червена торба, прекрива червено було, игли и украшения за невестата. Вземат конете за прикята и с песни и гайда тръгват от момкови, като гръмват няколко пушки за известие. Момините родители и роднини посрещат на двора сватовете и ги завеждат в къщи. Свекърът, деверите и зетят отиват към стаята на невестата, където момините роднини затварят вратата и не пущат деверите и зетя. Дай да се напълним. Чай да долу големите момчета. Чакай, не ги отваря, не ги отваря. Айде! Ей, силни са! Колко са двата страна? Браво! Момичета! Са направили кожел! Много красив! Кой е деверът, дече го откупува и какво носи? Деверите откупуват кожели от момичетата, вземат в другата ръка торбите, бъклицата и излизат. Тогава момковите роднини, жените, прикриват лицето на невестата с червена кърпа. Има! Дранкът! Чакай да виждам. Добре. Единият девер зашива с игла обущата за чорапите на невестата, а иглата струшава на две части над главата й, като ги хвърля на две страни. Както иглата се струшава, така сърцето на девойката трябва да се прикърши и да приеме тя новия си дом. А зашитите обуща и чорапи символизират здравите устои на бъдещото семейство. Когато всичко е приготвено, бащата на невестата завива ръцете й с тестемел. Единия край на тестемела дават на кума, който извежда невестата. До нея отстрани са зълбите, а след нея е зетят с кумовата торба и с дългия глък през дясното му рамо. Ела си вие превива. Previ
Русо мала моме, що си уникнала и оклала са си. Дали даре немаш, даре да дароваш, или прикя немаш, прикя да товариш. Дружки мои дружки, и даре си имам, даре да даровам, и прикя си имам, прикя да товарям. А ми е жално, жално и усилно, как се наотделят от майка, от баща, от милнини братя, от братя и сестри, от голема рода, от близни комшие. Драги гости, съграждани, на днешния ден, 6 октомври 2013 лето, сме се събрали заедно, за да обявим, че пред мен се явиха Младен Михайлов и Десислава Хаджиева, които заявиха, че са готови да бъдат заедно. Аз като кмет се запознах с документите и се убедих, че вие сте здрави и читави, годни и кадърни да направите дом и семейство. Сега пред мен и пред всички тук ви питам: Десислава Хаджиева, вземате ли Младен Михайлов за свой мъж? Да. А ти, Младен Михайлов, вземате ли Десислава Хаджиева за своя жена? Да. След като чухме техния отговор, моля младите, заедно с свидетелите Асен Касабов и Мирослава Хаджиева, да подпишете документа за сключен граждански брак. Аз като градоначалник на Златоград от тук нататък ви обявявам за семейство. Честито! Благодариме. След венчавката всички се отправят към дома на момъка. Когато пристигнат в двора, момковите родители излизат с един таз вода с бяла топка масло. Момковата майка посреща младоженците с 2 хляба, за да бъдат здрави, да благоденстват и бракът им да върви гладко. Когато невестата се въведе в двора й, се подава мъжко дете от цяла къща, т.е. с живи родители. Тя го целува под прекрива и му закача торбичка, в която са сложена ябълка, небучена с монети, плетени чорапки и други дребни дарове. Посланието е да им се роди дете и първородното да е момче. Момковата майка предварително е приготвила таз пълен с ориз и монети. Тя подава на момъка да разстеля бяла кърпа връз с главата на невестата, която е все още с прекрива, и да я присипе с ориз и монети. Целта е невестата да внесе берекет и богатство в къщата. Момковата майка дава на един от най-близките роднини чаша вода да пои невестата. Невестата я поема, обръща се назад, отпива глътка, пуска желязна пара в чашата и я връща. След това момковата майка налива отново вода в чашата и я подава на друг от роднините, за да пои невестата. Монетите символизират безоблачния и богат живот. Кумът честити на родителите и им дава тестемел, с който момковата майка и баща завеждат невестата в стаята, като й дават таса с водата. Момините родители внасят прикята в стаята и я оставят.
В това време откриват булото на невестата и я забраждат с ръченик, бяла, дълга и широка ивица от домашно платно, която минава през гърдите, като я заиглюват отзад. Това е отличителният знак, че е станала невеста.